По-правилен би бил въпроса къде не бях. Но ако трябва да се огранича, може би в цяла Европа, почти като изключим Скандинавията, живял съм почти навсякъде. Имал съм възможности, имал съм нужния интерес да живея на различни места. По принцип, така най-ми е на сърце маслиновия пояс, целият в целостта си. Като може така леки резерви да изкажа към Испания. Кратко съм живял там, но имам някакъв допир. Вероятна кухня, култура и така нататък, но нещо ли ми липсва там специално. Останалата част от маслиновия пояс – уникално място, където и да било то. Южна Италия е уникална, Италия цяла сама по себе си. Вие знаете, Джузепе Верди казва, ако искаш вземи цялата вселена на меността Италия, това обуславя всичко за Италия.